Здравейте, казвам се Моника Василева и съм регионален координатор за град Пловдив на операция Плюшно мече. Всичко започна през далечната 2010 година, когато съвсем случайно в интернет прочетах съобщение, че операцията търси координатор за град Пловдив. Тогава бях в майчинство и имах достатъчно свободно време. Свързах се с Михаела, която ми разказа за какво става въпрос. Така всичко започна. И така до ден днешен всичко е много хубаво, емоционално, зареждащо и прекрасно. Аз съм в кампанията от малко по-скоро, доста по-скоро, от 3-4 години. При мен всичко започна по-милениалско. Видях реклама във Фейсбук на кампанията. Видях, че аз всъщност разполагам с достатъчно време. Винаги ми е било част от живота, че не трябва да си затваряме очите пред някакви истории. Аз минах по една оттъпкана пътека, която Мони вече беше направила. Тя беше изградила с огромни усилия, добра комуникация с институциите, с различните ЦНСТ-та. За себе си мога да кажа, че първите години много страдах, когато ходих в домовете. Тези деца нямаха родители, те супер много ни се радваха и за мен това беше много тъжно, болно, че те примерно може да искат да отидат на море, обаче не могат, или искат дори да изядат един банан, но бюджета на дома не позволява да им купят банани. После обаче се замислих и си казах, добре, обаче в крайна сметка те деца имат дом. Госпожите, които се грижат за тях, не са на улицата, не са изоставени съвсем. И някакси си причупих гледната точка и реших, че вече се забавлявам. Отидах и си купих една роклена снежанка и една корона. И на следващата година се появих така да раздавам подаръци, една зелена плюшена рокля. В първия момент бяха някакви шокирани, обаче в следващия момент вече и те почнаха да забавляват с мене. На следващата година плачех, обаче вече от щастие, защото отивам в един дом, те приготвили салатки, казват, ето ние те чакаме, приготвили сме ти салатки. Отивам в другия дом, раздавам подаръците и децата казват, сега сме ти приготвили програма, 1 час пеят, танцуват, рецитират стихчета. И ти виждаш, че те това го правят само за тебе и направо летиш космоса. Просто това всичко е много зареждащо и ме кара да продължавам в годините да го правя, защото това е някаква друга емоция извън ежедневието ти. Просто който не е опитал, не може да го усети. Но ние сме си вече семейство. Ние наистина сме едно семейство. Аз съм изключително благодарна на всички млади хора, заредени с идеята, аз искам да направя нещо, което да не е свързано с пари, да не е свързано с материалната част на нещата. Всяка година разполагаме с различен брой доброволци, разполагаме с различен брой коли. И винаги е въпрос на този ден, кой какво има да прави и колко време е свободен, кой е с гаджето си, кой е някъде другаде, защото... И каква кола имаме на разположение. Да, и колко събира. Да. Къде падат седалки, къде не падат. Да, имаме нужда доста от коли, но успяваме да се справим. Най-много неща събираме за звено Майка и бебе. Това е една институция, в която има бебета. И там имат непрекъснато нужда от пюрета, памперси, всякакви храни, които са доста обемисти. Там се налага по време на събирането на подаръците няколко пъти да извозваме нещата до дома. Първо, защото няма къде да ги държим в пункта. И второ, за да ни е по-лесно, защото ако трябва всичко да изнесем наведнъж, трябва да наемем един камион. Буквално. Дори да нямаме на разположение наша кола, някой се обажда на приятел, помощ от приятел е доста често срещано при нас, но винаги сме успявали да доставим подаръците на децата в деня, в часа, на време и така всичко е добре.
Искам да благодаря на администрацията, която ни стои зад гърба поредни години. Да, на регион Тракия. Общинската администрация на регион Тракия. Искам да благодаря и на управата на самите ЦНСТ-та, без значение дали са от лелката до ръководителя, до директора, всички те ни помагат да занесем изненадите на децата.